Турлата. Това отсреща се казва турлата, така ли? Да. Това е тази могилка. Могилата. Се казва турлата. Кой знае колко е висока? А панорамния път, който минава горе по тия места, от него турлата се вижда. Ето ви красиви гледки. Вървиме към хижа Ледница и почти стигнахме до нея. Не беше малко ходене, но се справихме. В смисъл, ходили сме час и половина някъде. Мисля, че на 6 км е отдалечено от Гела. Ето я отпред хижата. Последни метри. Вижте какви борове. Вау! Чист въздух, синьо небе. Стигнахме на късно византийската базилика. Малко с закъснение, защото първо се отбихме през хижа Ледница. Ето това може би е гроба бил, погребална камера. И сега ще разгледаме и тук. Ето така. Нищо не ни говори. Ето тук някакви делви има. Може би са били за съхранение. Съхранявали са мир в тях. С това приключва днешната ни разходка и сега ще се връщаме към хижата. Здравейте и в днешния ден. Днес сме на разходка в Девин. Най-напред ще ходиме по една екопътека, която е много красива. Казаха, че имало водопади, ждрело. А след това ще дойдеме. Надяваме се да има време ето и за този плаж. Малко на минерална вода. Вижте какво има сега тук. Гледайте в скалата. Скалата как е издълбано. Невероятно е. Първият стадник.
Ма ние не отиваме като вас горе, като бяхме там, си бяхме. Отиваме на екопътека Струлицастро. Минаваме покрай река. Екопътеката се движи покрай, може би почти през цялото време покрай тази река. Сега ще минем ето по това мостче. Сега вървиме тук по един страхотен мост. Това ли е ждрело? Като ждрело е. Това тук е поляната. Ето там нагоре е водопада, но за съжаление по това време на годината вода няма. Затова сега вече се връщаме надолу към реката на Сянка. Там някъде може би ще си направим бивак. Сега сме на басейна. На страхотно място. Около нас са само планини, скали, дървета. И басейна, плажа е поставен между тях. От тази там страна е реката. Ето това там е единия басейн. После ще снимаме и другата част. Ето тук има един много маничък басейн, който е много топъл. 40 и няколко градуса каза тече. И това е малкият басейн, в който ние повече се къпахме. И то е средна топлина. Приятно за къпане. Шалава му излизат свитки от очите. Аз се чуда викам толкова да се прибира. Сега се връщаме пеша към Девин, защото се оказа, че колите има спряли коли по пътя и са блокирали пътя и рейса не може да се движи, не може да мине. И затова сега някъде в Девин ще чакаме рейс. Ако не ни настигне, разбира се.
И ще можем поне и Девин да разгледаме. Криси! Здравейте отново! Днес сме на обсерваторията на Рожен и сега след мъничко ще влеземе вътре да я разгледаме. Искрено се надявам, че ще можем и през телескопа да наблюдаваме. В момента сме вътре в обсерваторията. Ето това е това е телескопа. Предполагам, че ето този купол се мести и с него се... ето това се отваря и се гледа навън. Ето схема на телескоп. Тези снимките в белите рамки са дарени от други обсерватории тук на нашата. А снимките, които после ще ви покажа в кафявите рамки, са направени с този телескоп. Ето тези снимки. И ето. Ето тези са направени с този телескоп. Ме горе в обсерваторията. Да ви кажа, доста си е страшничко. Излизахме отвънка на терасата. Да, но има печата. Си сложи. А къв печата? Не си има денек. Ало, ще си сложи. Къв печата, Дика? Виждате ли горе? Ето там, това е терасата, на която се излиза. Значи не изглежда много високо, но като си горе си е страшничко. Височината е на 6-етажна сграда.